Имало едно време майсторка. Тя работила с много любов за своите съграждани и те я обичали. Търсили нейните вкусно приготвени деликатеси с балкански меродии от казанлъшко, варени и сушени колбаси, прясно мляно месо за ароматни домашни кюфтета и специалитети. И дошъл европейския полъх. Сега Вия Снежанка отново работи за своите съграждани. След 2-годишна реконструкция, Вия Снежанка стана най-модерното предприятие за колбаси в региона, с сертификат за износ в целия Европейски съюз, с стандартизиран контрол на качеството по ХАСЕП, нова технологична схема за производство на млени меса, варено-пушени, малотрайни колбаси и шунки и кулинарни печени продукти от добре подбрани и сертифицирани български меса. Опитайте новите продукти на Вия Снежанка, същите изпитани във времето, традиционни и любими на Казанлък майсторски рецепти и същия Вия Снежанка. Приказен вкус.